Здравейте, аз съм Камен и всички, вие сте с Music Space TV, а тук до мен е Ивайло, здравей! Здрасти! Първо Star Academy, след това на къде? След това в Италия, по-настоящем в Латинска Америка, в Чили и съседни страни. И това е, сега с отново България, благодарение на дуета, който направихме от моя първи сингъл в Латинска Америка на български с Васко Найденов. А няма ли да се спреш някъде окончателно като дестинация на едно място? Основната ми дестинация, поне в професионален план, е Латинска Америка, понеже там ми се отвори най-добър шанс на този етап. В България по-скоро го правя по-скоро за... не знам как да го кажа, да... все пак да, за хората, които... защото има и хора, колкото и да не... не съм много на този етап, защото аз дълго години нищо не правих в България, но все пак има не хора, които ме харесват и го правя по-скоро за гъдил и за хората, които ме харесват. На този етап България, нали, малко, всички знаеме, че особено изкуството е в някаква доста сериозна криза и не храня много, честно казвам, огромни надежди, тук да изкарам пари. Но го правя за, просто защото първо имам много приятели, Васко Найденов ми е много добър приятел и от малък ме е идол. Иска да направя с него песен, но основно в Латинска Америка съм така, за сега да работя много добре и се надявам, че продължа да работя добре. Че ли звучи доста пикантно, свикнали с тамошната храна? Ами аз преди се падам по пикантни храни. Обичам да ям много люто, така че ми дойде добре дошло. Между другото, в България се яде малко повече, отколкото в Чили. Въпреки че чили и чили сос, нали, са близкото понятие и много хора смислят, че може би и произвел чили, но всъщност по-скоро в Мексико се яде по-люто. В Чили кухнята им е дори малко по-умерена, отколкото нашата. Много подобна на българската, но тук се яде повече люто, честно казвам. Как е клубният живот в Италия? Какво се случва там? Има ли някакъв такъв по-различен етап от нещата, които се случват тук в България? По принцип, в Италия има също доста сериозна криза, ако трябва да бъдем честни. На мен аз също срещам доста трудности, въпреки че сега правим промоционален тур в Италия и успяхме да съберем 15 дати, 20 дати, но е адски трудно. Но е страшно трудно, защото кризата има в цяла Европа и Италия не прави изключение от това. Обаче все пак клубният живот е малко по... да кажем, не е толкова сериозна криза, както в България. Значи в България нещата са доста зле. Ти си обвързан категорично. Да, аз от две години, почти три вече станат скоро, съм женен и така, живея си в Италия по принцип, пътувам често до Латино Америка и това е. Малко е трудно понякога за семейния живот, защото се налага да сме разделени с съпругата ми, но в крайна сметка такъв е живота и като съм се хванал на това коро и шоу-бизнеса, знаем, че не е много лесен, макар че за хората, които консумират музика, изглежда като някакво удоволствие. То е удоволствие, обаче е свързано с страшно много лишение и много, много работа, които само хората, които занимават с това нещо, знаят.